Здравейте, маняци! Аз съм Бом Ли и днес ще ви разкажа какво стана вчера. Всъщност играх на Jade Challenger и ми свърши пространството и затова изведнъж ме се изключи видеото, обаче я взех. И изведнъж от един квест ми се падна Jax Bricks Heavy Weapons. Сега ще отворим един Challenge Pack. Да, Challenge Pack, маняци! И ще видим какво ще ми се падне. Ето го, маняци. Тук е... О, май ще ме са... Лева... Сега ще има 3 левел ап карти. Отивам. Ето ги. Dragon Essence. Окей. И... Кракен Рептайл! Моля! Това пускай за тия песента. Добре, ще има. Та ще играем с новите ми герои. Ай, един левел ап за този маняк. Един за Heavy Weapons, Jack Bricks. И 3 за... Jade. Маняци, толкова яки неща ми идват. Един приятел ми каза, че... Jade е... Не Jade, а че той е. Че Рептайл, Кракена е най-силния, е най-редкия герой в играта. Не мога повярвам, че му се падна наистина. Най-много се очудвам за Джакса. Ще играя на по-лесни нива, защото са минало не са клевал героищите. Не, на тук е някъде. Много яко, маняци. Много съм щастлив, че ми се падна толкова много герои. Между другото ми се падна и Grandmaster Sub-Zero. О, забравих, че тук имам китана. Ще игра на друг тавър тогава. Вижте го колко е лут. Jax Bricks. Хора, ще трябва да едитвам това видео, защото има много звуци.
Да пусна някаква музичка. Много се извинявам. Ще ги чакам всички, поне станат на левел 5 и тогава ще играем на, не, на по-малко по-турни менеци. Може би на Fiction Wars. Хора, много се радвам. Много се радвам, менеци. Виждате Кракен Рептайл. Могъщия Кракен. Много леко се играе с него. Направо ви разбил бой. What? Защо Кракена не е рептай... Кракена рептайл не е левел апнал? Още стои на този левел. Много е силен манец рептайла. Има само към 2000 в момента, обаче все пак... Това е май втория най-силен рептайл. Това е втория най-силен рептайл. Кракен рептал вече е левел 3. Още малко и ще стане левел 5.
Ok. Ar užmok, už dviejų grįšiu na paėmė kraimą neci. Poslėdien quick battle, jis vaši. Bravo. Има някакви няма да има звук на това видео. Последна битка, има някакви. Това видео сигурно ще се качи някъде по-късно, защото трябва му спра звука, защото, нали, се сещи защо. Между другото, рептайла сами отключи втора атака. Ще му видим втората атака на Кракен Рептайл. И сега на Джакс Брикс втората атака. Вой! Много ма кеф как изведнъж вари някаква картичница и почва да стреля. Телепуш, кенши. И това? Базука! Вуй, това е много лудо, маняци. Телепуш. Кажи се, Кунг Джин. Само Кано и той е маняк. И кенши. Ей го кунгджина. Тя ще го приплесне. Двай, той е най-слабия от всички. Щупихме му черепа. Знаете ли, какво ще направи се шигардя? О, не, той не направи телепо. Затова да ще го избия. Но ми се искаш да направя базука удара.
Знаете ли на кой ми напомня Джакс Брикс с тая форма? На пръг от Brawl Stars. Ай, манец, това беше днескашното видео. 15 минути. Че я получих някакви работи от това. Окей. Айде, чао, манеци. И... Йоп. Опа, сори.